стане зелено и пак да пуснем на полза. После сме в момента на regiobulgarian.com. Всъщност е regiocom.bulgarian нещо такова. После да в оранжев. Четири пътника вече. Яко било направено между другото. Той е буквално, баба ми каза, защото той е най-близкият за Спръхово, за Галата, от преселци, които са хора пресичани от Звездица, Константиново, поред там на пазарят в Калфа, най-близък. На Флидала в Спръхово. Да. Може би тази вечер ще го кача видеото. Да, между другото, един от тези сети си го напита на колко години съм. Един коментар, като съм снимал мой документ преди 2 години. 5-12. Ето тук са автобусите депа. Ето. На това нищо не се вижда така. А тук пък е хлебозавода. Так на место нещо. Септември ще има балкански дял, ще отзаде. Скоро не бяхме на опера с Даска, сега ще минем там. Посока.
реално си в картата си колко пари имаш? 6 лева. Ага. Ако се наложи да дадеш, ще станат 5, което пак е 10. Ама 6 по-добре. Следващата спирка е Победа. Няма никой. Да. Отдолу са поеди седмица. Не, малък е. Малък нов. С яки седмици. Даскалото остана назад. Все едно се обръщам в училище вече. Ма и виж, там е скоро. Има време. Обикновено обичат контролите да влизат. Да, Тези свет спирки. На тейка гледам. Може би. Yes. Значи какво остана? Защото не се влязах в процеса беше толкова. Да. Стелника, он е пресмети колко е празен съм. Ние сме буквално аз ти, един мъж тези, само една жена има плюс шофьора. 4 в такъв голям автобус. А там са плъскат малко десеница. И плюс той няма за обикаляме нататък и ще завим на път време. О, си мисля, някой е тях на Според какво зависи шофьора. Той спускане тук и ама после пък да бира нагоре. И тук обаче е опасно, защото трябва да се гледа за коли вдясно. Дали са пресъждат такова инверс тайм. Не тъхва нещо. Той се види. Има. Те тук играят. Значи още те спирки останаха да видим сме ние. Да се надяваме, че няма да влезе.
Журналистски майстор. Журналистски майстор. Да, що пътя в ремонт би трябвало. И дори на Мирта отиде, не е проблем. Да, за мен даже не е проблем. Това няма значение. Да. Той ще слезе пак там не си. Да. А не, едно момче има преди, то се качи от Хейт. Да. Да беру цяло. Може да се оправи пътя. 12 пъти. Ами, явно не иска да заобикаля заради това. Явно за 12 на само беше. За 200 не знам. Аз съм самой. Че там на Да. Възможно е да е за почивка. Ако искаш, може да е твоя чиста тоска, да не си шкодиш. Да. Давай, давай. Спокойно. Сега дори да отвънка те ще го снимам.